До края на първенството за тима на Верея предстои домакинство на Добро за гостуване на Ботев Враца, като тима ще спечели и три точки служебно срещу Варнинския спартак. Срещу Банско вратарят на старозагорския тим Яси Нелка Руби записа поредният си силен матч за Верея и продължава серията си от 8 матча без допуснат гол. Другият участник бе група от старозагорска област с в Гълбово също и на теория си осигури оставането в групата след домакински успех в последния кръг на цузопо с 1-0.